Здравейте! Аз съм Света от Мода Тел и ще ви покажа кълъвчетата за Sony Xperia Z1 Compact. Това са нашите кълъвчета, изработени от пластик. Те са само задната част. Предлагаме ги в различни картинки. Гърбчета предлагаме и изработени от термополиуретан. Предлагаме ги в различни цветове. Също така предлагаме и кожени кълъвчета, както с вертикално отваряне, така и с хоризонтално. Тези специално имат и джобчета и отделения за карти и визитки. Могат да се правят и на стойка. От този модел ги предлагаме в различни цветове. А с хоризонтално също така предлагаме и още един модел. Черно и бяло. А също така с хоризонтално предлагаме и шаренки. С най-различни картинки, весели и шаренки. За повече информация можете да посетите нашата страница modatel.eu.